Аз съм Дима Желязкова. Работя като психолог в своя част на психологическа практика, в която работя с деца и възрастни за извършване на индивидуални психологически консултации и групова работа за емоционално и психично благополучие. Обучението на EL Romance в психичното здраве изключително ме заинтригува и се записах с огромно желание за участие в него, защото имах очаквания темата за психичното здраве да бъде обсъждана от все повече хора и да се повдигне значимостта на това всеки един от нас да работи за своето психично благополучие и благосъстояние. Оставам изключително удовлетворена от своето присъствие в това обучение, защото получих, освен интерактивното си участие, много знания в области, които не ми е останало време да получа допълнително своите знания. И освен ценните контакти с хора, които имат богат практически опит, получих и компетентности, които са много важни, защото според мен е необходимо да създадем стратегия в България за развиването на всичките умения, ако мога така да кажа, и които са индивидуална отговорност на всеки един от нас, за да се чувства добре всеки един ден в ежедневието си. Обичам да казвам на децата и на своите клиенти, че проблеми ще имаме цял живот. Хубаво е да са проблеми в работата, но ако имаме необходимите стратегии и умения как да работим с тези проблеми, ни остава да ги решаваме и да определяме какви са те. Това ще допринесе за повдигане на базисното ни, ако мога да го нарека така, психично благополучие и ще ни даде една добра основа да решаваме добре своите проблеми, за да може да предадем този модел и на своите знания и да се надяваме, че ще живеем в едно психично здраво общество. Ето защо благодаря на EL Romance за възможността да участвам в това. Лично на мен ми донесе много ползи и много с удоволствие ще се включвам допълнително. Пак препоръчвам на всички, които искат тази тема да получат допълнително и знания, и умения.